Boca ne ide, ne može. Ja pak? Ni moj meni, mojska. Добре, јас се опани напред, като се си крак, опани се напред. А, е така, и, и е така. Не ти помняй като някой мъртвец. А, ме мъртвец. Не си като мъртвец, спокойно. Да. И отговаряш, обаче не се обръщаш към нея. Да, чисто е. Да? Разбира, говориш към публиката. В смисъл, не към публиката, а ще обърна към това. Този отсреща ме съмнява. Ти някой, не се обръщаш към нея. Само главата. Този отсреща ме съмнява. А този пък говори напред. Май съм довидел някъде. Ако е от института, изгоря. Ти с очела ли ще си? Да. С очела, този ме съмнява. Само леко. Поглеждаш. Бъдрите ти нападна. Да. Нали ми разбираш? Да. Добре. Че аз поглеждам нататък, защо трябва с очелата да съм, за да го видя. Аз съм така, бе. Да. Не бе, се едно съмнява, нещо такова, нали, подозрител. Примерно си далекоглед, не си късоглед. Май съм го виждал някъде, повтори. Май съм го виждал някъде. Слушай, значи, тя като ти каже, този отсреща, този отсреща ме съмня. Да, поглеждам към и ти както, ти как, не поглеждаш така открито. Както тя ти казва, си ти,